Здравейте, ароматни съдори! Аз съм Нанси. Бях изчезнала за кратко, но имах изпит в университета. Този уикенд пък беше Easter Holiday тук и ходихме на малка импровизирана, неорганизирана почивка. Много рядко ми се случва да не е организирана почивката. Без детето, тъй като Easter Holiday е единственият момент през годината, в който в Англия имаме години на разположение, на които да оставим детето. Много вълнение, много радост. В петък вечерта оставяме детето, прибираме се, бири, чипсове, радост. В събота сутринта се събуждаме да тръгваме. Вече и нещо много неочаквано и много неприятно. Моят приятел вика, боли ме гърлото много. Мускулите, гърба, всичко натръпнал. Очевидно хванало нещо или просто настинало. Което и да е, беше доста неприятна изненада. Съответно, аз бях в шок. Първо, което е, защото това е толкова дългоочаквана почивка за мене. А второто, което е, нямаше как да позволя някакъв вирус, бацил или каквото и да е да провали моите планове и моята почивка. Било то организирана или не. Хванах се в ръце. Първото нещо, въпреки че бях в шока, погледнах на гардероба. Имам там 2 протокола, които съм си написала. Това са Infection Disease и Inflammatory, които са протоколите, които най-много ползвам. И затова са на това почетно място. Inflammatory знам, че е за възпалителни процеси, но някак не ми пасна на усета за тази ситуация. Затова Infection Disease използвах. Бързо после направих един рол, който е за краката и за гърдите по време на пътя, защото няма как да му мажа гърба и защото сме с мотор и екипировката не позволява въобще да стигна до гърба му. Този рол направих с тамян, риган, черен пипер. Секунда само да погледна. Мисля, че съм си го записала тук. Така, да, първо масажа, който казах, Infection Disease. След това сиропа, капсулите направих, карамфил с куркумата и лайката и сибирска ела вътре. Веднага разтворих, направих доста капсули, така за изпът отново. Направих рол с чайно, риган, карамфил, тамян и черен пипер. Това е на този етап, това измислих, това ми дойде така отвътре. Това е за мазане по гърдите и по краката. На мене също по раменете, особено когато се прибрахме в хотела, тъй като горе-долу към 7 часа бяхме на мотора, този вятър и всичко останало. Рамената ми се схванаха доста. Така, казах за капсулите, веднага направих. След това гаргара с чайно дърво. И веднага след гаргарата, директно му дадах да си намаже гърлото. Чувала съм много лекове и какво ли не за гърло, вътрешно говоря да се маже, не отвънка. Но на мен специално онгард най-добре ми действа, най-добре ми отреагира, най-ми харесва. Затова директно му дадах да си маже онгард по сливиците. След това съответно замисли се какво може да... Трябва да направя нещо и за отвънка да се маже. Единственото, което ми дойде веднага така е нещо парещо, черен пипер, риган, но ми скача така приятно, от зрителната памет ми скача един спомен на моя ментор, как се е споделила една снимка в групата с добре обвита с шалчета и как се бори с болно гърло. И да, този бленд си го откраднах направо, за което и благодаря. И свърши страхотна работа. В ролон бутилчица с база от облепиха и уиски. И на мен ми стана така интересно. Тамян, черен пипер, хвойна копайба, риган, евкалипт. Това
тъй като тук има един вирус, който в момента върлува, така да кажа, из Лондон, не знам в България дали е така, който започва с болки в гърлото и удря в много сериозна инфекция в ушите. Затова с този рол, както казах, ето от тук, от под ушите, цялото това нещо. За по пътя, естествено, с мотора нямаше как да си бърка в устата да се маже с онгард. Бях взела бомбони онгард. На всяка спиранка, пиене на кафе или на каквото и да е, или хапванка на нещо, той получаваше по един бомбон за десерт. Защото все пак не беше, може би, най-подходящия момент да тръгваме на такова нещо. За натръпнал човек да се кара с мотор, все пак това са 150 км в час, да те блъска вятър, когато си натръпнал на 10 градуса температура, не е най-удачното, но нямаше как да позволя почивката просто да си отиде. Когато пристигнахме в хотела, вече беше доста късно. Имахме около 7 или 8 часа път, но беше поне слънчево, беше добре. Нямаше, нали, следващи симптоми или нещо такова. Всъщност пропуснах да кажа, че, нали, след като направих рола, който е за мазане, направих рола за гърлото. Направихме гаргарата, мазането с онгард, капсулите. Той значително живна, взе да ми се хилка, викам, скачай на мотора бързо, викам, защото тръгваме. Няма как. Стигнахме в хотела доста късно, в 8 часа. Съответно, преди да стигнем, вече се беше стъмнило, градусите паднаха още повече. Естествено, любимото на островчето тук е да започне да вали. Нас ни наваля хубаво. Пристигнахме като мокри кокошки. Но поне имахме приятна изненада. Хотела ни изненада много, тъй като не очаквах, не бях погледнала преди това подробно къде отивам. Оказах се, че отивам в Английската ривиера, за което аз даже не знаех, че съществува. Страхотно място. Така и вечерта продължихме с мазането, с капсулите. Не спирах. На следващия ден още го болеше леко гърлото. Въпреки това мазане и този път му дадах, нали, през целия път аз много държах, тъй като Лили точно това описва, че го е загряла, спала е с шалове, а той е много голям инат, не иска това да си слага, не иска това да си слагат, а поне тук го бях увила с шал, поне това. Поне. За през нощта също. Така на следващата сутрин беше доста по-добре. Излезнахме, разкървахме се, пак ни валя, пак се прибрахме, пак масажи. На обед, след обед по-скоро, той каза вече, че е доста по-добре. Вечерта даже пи студена бира, без проблем, което не означава, че аз го оставих и по никакъв начин не дадах задна. Обсадата си продължи от моя страна. И да, ето как, нали, ако ви се налага да идете някъде, нали, ви се случи така, Дотега няма да ви остави. Тя ще бъде ваш верен приятел. Ще бъде ръка за ръка с вас отново. При нас не се налагаше, въпреки че за мен беше наложително да тръгнем. Но ето, че успяхме и не се провали нищо от това, което бях планирала. Друга случка, която мога да кажа, това е... Аз малко отзад напред, съжалявам за което. Това се случва преди почивката. Всъщност, нали, този месец и нещо, при мен е изключително ужасен период. Нерви, стрес, лягам си да спя и аз съм така като дървено човече. Стегната, напрегната, не мога да се отпусна, мажа, пия, въпреки това ми е много трудно. Ето едно нещо, с което може да ми помогнете с обратна връзка. Някой, ако е намерил правилната формула за такова състояние, да сподели в коментар. Ще бъда много щастлива да прочита и да приема съвет. Та реално какво се случи? Пътувахме във влака с малкия карго за градина и ми се да изключително зле. За сега
никога не ми се е случвало да се притеснявам за това, че детето е с мене. Най-малкото, което е, защото за моите 30 години аз все още се чувствам понякога като хлапе и най-малко ме е минавало през главата, че може да се почувствам така, че да се притесна, че е с мен. Стана ми лошо, но не както обичайното, защото често ми става, нали, в метрото лошо, прилушавам и така гадене такова, но аз съм свикнала и си го преодолявам лесно. Излезнах от влака, усетих, че нещо не е наред. Седнах на стейшена. Беше много странно чувство. Не знам как да ви го обясня, даже то трудно е за обяснение. Но основното, което беше, едни като много силни вълни отвътре навънка. Толкова силни, че имах чувство, че чак се подмествам, нищо, че бях седнала. След това започна много силно гадене. Не знам, просто тук ме натисна направо, като задох едно. Единствено отворих си очите и това, което видях, ми стана много така неприятно и ме накара да се стегна. Видях малкия оплашен. Това, което успях да му кажа е: бръкни в чантата и ми изкарай маслата с... Двете масла с син етикет. Не знаех, че са само 2 маслата. Това са Адаптив и Зенгест. Намазах се бързо с Адаптив, където свара, буквално, където видя, просто взе да ми се вие свят. Отвори си устата, направо 2 капки Зенгест. След това, следващия момент настана ад. Качели стана 3 пъти по-зле ситуацията. Стана ми много усилено. Корема направо ми се преобърна на 360 градуса. Сякаш нещо ме запали отвътре. Просто беше някакъв ад. Аз си казах: леле, какво направих? Сбърках ли? Какво се случва? Затворих очи, прегърнах малкия. За 2 минути, може би най-дългите ми 2 минути, не знам от кога и не знам дали въобще някога съм имала такива 2 минути. Отворих очи по едно време и като сякаш някой с брадва го беше разсекал, всичко изчезна. Първо не можах да го приема. Станах да видя дали имам равновесие, дали мога поне да вървя, как така стана. Но ето, че стана. Наистина след това през целия ден нито ми се получило нещо такова. Реално не знам какво се случи. Но ето, че отново маслата спасиха ситуацията. Да, тези 2 минути бяха много трудни. Помислих, отново се усъмних в тях. И как да кажа, реално ако ги нямаше тези 2 минути, ако ги нямаше маслата, какво щеш да... Не искам да си помислям и не искам да ми се случват такива случки, че да се замислям въобще за това нещо. Но мисълта ми е: не се плашете от тия 2 минути. Не се плашете от тия 2 минути. Както се казва, най-тъмно е преди изгрев. Това беше от мене. Ако имате някаква тема или въпрос към мене, ще се радвам да отговоря, или ако искате да запиша някакво видео, също пишете. Това беше от мене. Приятен ден ви пожелавам. Чао от мен.